Ето го и Емил Цанков от слънчевото село Праужда на фестивала на Белия муж в Белоградчик, Торлакиада. Какво правиш ти днес? Приготвям ритуалното обредно ястие Бел муж и така по древна рецепта с пълномасено сирене. Вярвам, че съвсем скоро, след няколко минути, ще видите как се оформя и самото ястие в съда, как се отделя от стените на съда, за да се получи тази форма подобна на слънчевия диск и всъщност да видите реално магията, която се приготвя от млякото, издоено от животните на Еньовден. И няколко дни по-късно на Петровден, а ние сега сме в, както се казва, един ден ни дали от Петровден, ще направим... Šta je? Dobro. Hvala. И тъй като това мляко, което е издоено от животните на Еньовден, е заредено с най-много енергия и аромати от билките, затова от него се получава и най-хубавия, най-вкусния и най-силно въздействащия Бел муж. Не случайно името му е такова, тъй като ние торлаците, които приготвяме традиционно Бел муж, сме известни като белодрешковците. Нашата национална носия е бяла, изцяло бяла, и тя е свързана с тази древна символика, с светлината, с слънцето. Не случайно приготвяме и това обредно ястие и го посвещаваме на слънцето. Има и още една древна легенда, която разказва, че когато жетварите около Петровден приготвяли, всъщност прибирали реколтата от зърното и още от ранни зори били на нивата, дошло време за обяд и те поседнали малко да почиват, и в този момент на хоризонта се появил един много ярък и сияен образ. Колкото повече се приближавал до хората, толкова повече те са се изненада установявали, че това не кой да е, а светият старец Свети Петър, който когато дошъл до хората, буквално ги обслепил със светлината си, облечен в бели дрехи. Поздравявайки жетварите: добър ден, мили хора, какво правите? Те му отговорили: ами жънем. А не е ли време да похапнете, малко да съберете сили и след това да продължите? И тогава те смутено отговорили: ами ние нямаме нищо специално за ядене. Имаме само малко свежо сирене. Тогава светия старец казал: дайте ми от сиренето. А времето било толкова горещо, че когато той поставил сиренето върху един голям камък, то буквално се разтопило. И тогава той казал: а сега ми подайте от лимеца, от зърното. И в дланите си стрил върху сиренето от лимеца. Забъркал с ръка и се получило едно изключително ястие. Когато хората опитали от него, само по залък, те се нахранили, били сити и си казали: това е някаква магия, защото как е възможно само с залък от това вълшебно ястие ние да сме вече сити, да сме се нахранили. И тогава дали обет пред светия старец всяка година на Петровден да приготвят обредното ястие Бел муж. В негова чест и в чест на слънцето, което ни дарява с живот. Браво! Поздравления за всичко, което правите за торлашките традиции, за България. Ние си говорихме, че събитието в Праужда, което ти организира, Слънчева Праужда, е минало много добре преди седмица. Така че това лято в Белоградчик цялата община е пълно със събития. Така че всеки може да
ги посети и Всеки е добре дошъл в Белоградчик и в Праужда, където освен, че ще научи за древната история на това прекрасно място с изключителна природа и с изключително богата история и минало, ще може да опита вкусните традиционни ястия на торлаците, каквито са белия муш, каквото е косачкото кисело, помпировицата, торлашката баница, яхнията, която е със свежо агнешко месо и прас, и още много други специалитети, които ви очакват. И съм сигурен, че когато съчетаем миналото и историята с храната и с традициите и обичаите на това място, всички ще бъдат във възторг и отново ще си пожелаят да дойдат тук. Заповядайте в Праужда и Белоградчик. Благодаря на Емил Цанков.